На риболовците, които харесват и редовно използват продуктите на Халдорадо, със сигурност им е направило впечатление, че почти всяка седмица излизаме с някаква новост. Това не е случайно, защото преминахме на по-висока скорост и нашата твърда цел е да направим продуктовата гама на Халдорадо пълна с полезни дребни аксесуари и допълнения, които улесняват живота на риболовците, а освен това са и на достъпни цени. Иглите за нанизване на стръв не бива да липсват в кутията на нито един риболовец. Тези 5 различни вида според мен покриват всички нужди. Сред тях има супер тънка игла с върха като копие, има супер тънка игла с капаче, има свредло и има удължена игла с капаче, която е подходяща за нанизване на PVA торбички и стикове. Умишлено оставих тази специална игла за нанизване за накрая, която ще ви покажа отделно как се използва. С течение на времето, за съжаление, зрението на човек се влошава и не винаги е лесно да оцели най-малките дупчици. Между другото, инструментът, който показах по-рано, много ни помага в това отношение. Тази специална игла за нанизване се прекарва през халката на носа, а свободният край на кордата лесно се промушва през тази примка, след което, като я издърпате обратно, вече сте успели да прекарате кордата през халката на носа и да фиксирате намотките. Сега вече можем много по-лесно да промушим кордата и през тънки силиконови тръбички. Това, което досега беше истинско мъчение, сега е само едно движение. Първият от следващите 3 полезни инструмента е ножица за корда с назабено острие. С нея можем да режем дори най-тънката плетена корда почти на милиметри. Благодарение на назабеното острие, тя не избутва кордата напред, а просто я отрязва лесно с едно движение. Това е инструмент за стягане на възли и корда. Например, за фиксиране на примки за крайни уши. Или пък е перфектен инструмент за фиксиране на възли на куки. Следващият полезен малък инструмент е стрипер за корда, с който можем лесно да премахнем покритието на плетени корди с дебелина 0,2, 0,3 и 0,5 мм. Тук плетената корда, захваната между остриетата или ръбовете на ножа, се държи здраво от другата страна и се издърпва. Както виждате, той красиво сваля, обелва покритието от кордата. Освен практичността, също толкова важни са естетиката и добрият външен вид. Както виждате, те също се предлагат в синьо и черно, които съответстват на продуктите на Халдорадо. Тунгстен, т.е. малките аксесуари за едър шаран, утежнени с волфрам, представляват най-високото качество в своята категория. Те са много по-устойчиви, много по-здрави и по-гъвкави от традиционните пластмасови куки, обръщачи или гумени конуси или каквито и да било други аксесуари, а благодарение на волфрама те са и екологични, утежнени компоненти едновременно. Гумените топчета или гумените стопери са много популярни при използването им като буфери в финалните монтажи. Върхът на това е Tungsten Swivel Beads, който представлява много практичен и добре проектиран гумен стопер. Интересното при него е, че от по-дебелия край има прорез, в който лесно можем да поставим халката на вирбела, като я напаснем и така вече сме го застопорили. По-малкият размер е отличен за застопоряване на метод хранилки, докато по-големият е идеален за уловни тежести и крайни монтажи за шаранджийски риболов. Tungsten Ovale Bead е гумен стопер и топче с волфрамово утежнение в едно, който се предлага в размери 4, 6 и 8 мм. Неговата задача е, когато се нанизва на повода, да предотврати повдигането му, например когато се използва с плаваща стръв. По-малките размери са отлични за използване като стопери за стръв, нанизани на косъм, където освен това могат да регулират и плаваемостта на плаващата стръв. Така трябва да се нанизва на повода, но преди да започнем изработката на повода, добре е да обмислим дали изобщо имаме нужда от това. Защото когато вече сме изработили повода по такъв начин, че сме вързали ухо на края му, тогава, понеже тази гумена топка е доста стегната, много трудно или почти невъзможно е да я прекараме през възела, така че винаги трябва да я поставяме предварително. Но имаме решение и за това, ако трябва да утежним повода в последствие. За тази цел имаме Tungsten Putty, т.е. една екологична волфрамова паста, която може да се моделира по желание. Като откъснем едно парче и внимателно го поставим върху повода, то може лесно да се оформя така, че да не падне от него, осигурявайки стабилно и сигурно закрепване. Ето така, хубаво. И така вече имаме утежнен повод, върху който тежестта е добавена в последствие.
От същия този материал, обогатен с волфрам за утежняване, са изработени и тези гумени конуси за бързо свързване. Те са много по-меки от традиционните пластмаси, но в същото време са изключително издръжливи и лесно се поставят върху клипса, без да е нужно усилие. От този специален материал, обогатен с волфрам за утежняване, се изработват и въртящи се държачи за куки. Предлагаме два различни типа за това – с късо и с дълго рамо, като естествено са налични в размери L и M, за да паснат на размера на куката. Цветните въртящи се държачи за куки стават все по-популярни, особено когато използваме цветни поп-ъп примамки. Това също се предлага в нашата гама според търсенето, така че в един пакет има версия, която включва червена, жълта, розова, бяла и зелена версия. Последният продукт, който искам да ви покажа, е практичен комплект за спиране на стръв. В него има две маси. Вече има милиони видове от тези стопери за стръв, но аз подбрах точно тези и ги сложих в този комплект, защото са моите лични фаворити. Сред тях има къс V-образен стопер, дълъг V-образен стопер и класически дълъг стопер с форма на топче. Ако някой от продуктите ти е харесал, можеш да го намериш в нашия онлайн магазин или при нашите партньори-дистрибутори, които предлагат продуктите на Халдорадо.